За бойните изкуства много важна е гъвкавостта. Тя изисква много време и постоянство. По някой път човек мисли, че е загрял, но не е загрял и получава травми. Аз лично, за да съм сигурен, че няма да получа травми, ползвам серията Алгасан. Преди тренировка се мажа с Алгасан лосьон. Хубаво го разтривам до попиване и започвам тренировката. По някой път съм загрял по-добре, по някой път по-зле, но травми не получавам. След тренировката, обикновено тренировките са много тежки, по 2, 3 до 4 часа стигам, се мажа с пак Алгасан лосьон, но когато натоварването са убийствени, се мажа с Алгасан гел. Може би концентрацията на алпийски клек е по-голяма и по-добре ми действа на мен, лично. В спарингите, които правиме, те са тежки и на пълен контакт. По някой път се засрещаме, получават се травми и оттоци. Тогава ползвам арника Алгасан и в продължение няколко дена се мажа по един-два пъти, по някой пъти по 3 пъти на ден, за докато се разнесе травмата, оттока. След което няколко дни се мажа с Мобил Гел Интензив, за да може да подготви по-бързо мускулатурата в първоначален вид, да разсее травмата. Много хора смятат, че бойните изкуства това е нещо, в което се впускаш, добиваш някакви умения, се впускаш в някаква бясна главоломна атака, при която получаваш удар, нанасяш удар, получаваш удар, нанасяш удар и кой е по-дебелоглав, кой е по-здрав и издържлив, той издържи, той устиска, той е по-силният. За мен това не е бойно изкуство. Бойното изкуство е нещо, което дава възможност да се запазиш здрав и да несеш максимално травми и тежки травми на противника. Да го изкараш от кондиция. Боя между двама човека трябва да бъде построен тактически правилно. Дали противника е по-едър, дали е по-малък, по-древен, по-бърз, дали залага повече на ръцете, дали залага повече на краката. В зависимост от това се прави една тактика, която е мигновенна тактика, и в зависимост от това вече прилагаш бойните си умения. Значи тези бойни умения и тактиката не трябва да позволяват да получаваш удари, а да елиминираш по най-бързия и лесен начин противника си.